Нека започнем с Владимир Соловйов, който отново твърди, че Русия не само се защитава, но и спасява Европа, независимо дали Европа го иска или не. Искате ли да изпратите 30 000 войници в Русия? Тогава нека повтаря на Макрон и Стармър думите на депутата от Държавната дума Ген Толстой. Ще ви убием всички. Всеки, който дойде на нашата земя, без значение каква благородна кауза твърди, че има, ще бъде елиминиран. Войските на НАТО, под която и да е флаг, не са тема за обсъждане. Те ще бъдат унищожени. Ще убием всички, които идват при нас с лоши намерения и ще спасим нашите нации от нацистския заговор. Дори и да харесвате тази болест, ще ви излекуваме на сила, защото знаем всичко за вас и разбираме всичко. В света на Соловйов, Русия е едновременно агресорът и героят, унищожавайки нашествениците, докато същевременно спасява Европа. Идеята, че войските на НАТО, защитаващи Украйна, са част от нацистски заговор, показва как Кремъл изопачава историята, за да оправдае войната си. След това руски официални лица открито заявяват, че Европа е част от сферата на жизнено важните интереси на Русия. Никога не трябва да се занимаваме с пазарене. Всеки окупиран територия се плаща с кръв. Животите на нашите другари, точно както в Великата отечествена война, където загубихме 27 милиона души, за да стигнем до Берлин, тогава Горбачов изтегли войските, обезценявайки кръвта на нашите предци.